Във вторник главният преговарящ на Европейския съюз Мишел Барние ще се срещне с британския министър за Брекзита Стивън Баркли в Брюксел. Двамата ще разговарят във връзка с финалните преговори за излизане на Великобритания от Съюза. На срещата ще присъстват и други британски представители, сред които главният прокурор Джефри Кокс. Новината за разговорите идва след като Мишел Барние и други европейски лидери заявиха, че Брюксел е готов да даде отсрочка на Великобритания за Брекзит, ако страната предостави конкретни цели за периода на отлагане на процеса по пускане на Европейския съюз. Заедно с това Барние посочи и, че могат да бъдат дадени допълнителни гаранции за предпазния механизъм за границата с Северна Ирландия. Броени дни остават до първоначалната дата за Брекзит – 29 март. В Британската камера на общините обаче все още няма съгласие по отношение на споразумението, което премиерът Тереза Мей договори с Брюксел. То ще бъде гласувано повторно на 12 март. Ако бъде отхвърлено отново, британските депутати ще избират между вариантите Брекзит без сделка, но на време, или кратко отлагане на напускането с цел плавен и организиран Брекзит. Междувременно Берлин и Лондон подписаха споразумение за икономическо партньорство, като си обещаха, че добрите им търговски взаимоотношения ще продължат независимо от начина, по който Великобритания излезе от Европейския съюз. Лондон остава отворен за таланти, бизнес и инвестиции от целия свят, включително Берлин и цяла Германия. Страната всъщност е четвъртият най-голям инвеститор в Великобритания, така че връзките ни са доста силни. Сегашното споразумение е опит за още по-голямо заздравяване на взаимоотношенията ни. Същевременно Тереза Мей обяви планове за фонд от 1 милиард и 600 милиона паунда за подпомагане на икономическия растеж в британските общини, които подкрепят Брекзит.